Фирма Concordia е основана преди 17 години. В първите години фирма Concordia продаваше от много производители, но понеже имахме много проблеми с качеството, се спряхме главно да продаваме и да предлагаме производство на фирма Alpha Plan, защото техните уреди, които произвеждат, са най-качествените и нямаме рекламации за тях. Фирма Concordia е създадена през 1993 година в Благоевград с предмет на дейност търговия на едро и дребно със строителни материали и битова електродомакинска техника. Фирмата разполага с два собствени търговски обекта в Благоевград – магазини Concordia. От 1997 година фирма Concordia е изключителен представител за България на Alpha Plan, един от най-голямите производители и износители на котварски печки, печки и камини за локално и етажно отопление в Сърбия. Печките и камините на Alpha Plan се характеризират с прецизност на изработката и модерен дизайн. Клиентите на фирмата ги ценят високо заради надежността, уюта и комфорта, които осигуряват. Готварските фурни са просторни, снабдени с качествени закалени стъкла и системи за регулиране. Висококачествените повърхностни покрития на лицевите части са както с бял емал, така и в кафяв, син, черен и други цветове. Готварските плотове са от висококачествена сплав с висока термоустойчивост и дълъг живот. Отоплителните и готварски печки за етажно отопление от сериите Alpha Plan, Favorit, Централ, Рационал, Доминант се изработват от висококачествени материали, като измервателните прибори и огнеупорните стъкла са внос от Германия. Моделите с водна риза са с лява и дясна горивна камера и риза, изработена от стомана с размер 4,5 мм. Някои модели камини и пелетни печки имат покритие с керамични панели с модерен дизайн. Горенето е с регулирано и контролирано въздухоподаване. Пелетните печки са с висока степен на автоматизация, седмични програматори и бункери с голяма вместимост. През годините фирма Concordia развива ефективна дистрибуторска мрежа
и успешно налага на българският пазар доброто качество на продуктите на Алфаплан, отговарящо на стандартите на ISO 9000. На своите партньори, дистрибутори и доставчици фирмата предлага лоялно, коректно и ползотворно сътрудничество. Казвам се Николай Георгиев и съм съсобственик във фирма Berit, която се занимава с изграждане и търговия на отоплителни инсталации. С фирма Concordia работим от дълги години съвместно. Техните продукти, които предлагаме, изненадват дори и нашите най-капризни и резервирани клиенти. Стремежът на фирма Concordia е нейните продукти да достигнат до всеки регион, до всяко селище, до всяко семейство, което иска да осигури уют и комфорт в дома си с надежни отоплителни уреди. Това е готварска печка Alpha Therm 20. Това е най-качественият и най-търсеният продукт на пазара. Вкъщи използвам сръбско котле Централ 23. Много съм доволна, гори дърва и въглища. Отоплявам 120 квадрата къща. Готвя на нея през цялото време, много икономична на гориво. Захранва и бойлера, на който имам топла вода. Освен съпътстващо производство на детайли за изделията на Алфаплан, предприятието 26 май произвежда и изнася детайли от стомана и чугун. Производствената си дейност осъществява в собствена производствена база, която включва механичен, термичен и галваничен цех, напълно автоматизирана пречиствателна станция и лаборатория за химичен анализ. Галваничният цех работи голяма автоматизирана подвескова линия за нанасяне на галванични цинкови покрития. През септември 2009 година в експлоатация въведена модерна, напълно автоматизирана италианска линия за покрития никел-хром с дължина на ваните 2 метра. Производствените мощности на фирмата включват също и цех за термообработка, закаляване и цех за механична обработка.